kao simbol žrtve za neke više cilje. Затова и този череп като жертва за някаква висока цел. Но докъде се простига тази цел? Само Косовска Митровица или там, където е Прищина, или докъде? Или пак до граница? Докле иде ovaj cilj? Дали само до Косовske Митровиce или далje? Цяло Косово ли? Pričamo o celom Kosovu, jel? Kosovo i Metohija je neotuđivi deo srpske teritorije. Kosovo и Метохия е неразделна част от Сърбия. Да. Nema nikakve Mitrovice za nas i Priština je srpski grad. И Приштина е сръбски град, и Митровица е сръбски град. И Скопие. И Скопие е исто, jel? Скопие също. Тук трябва... Мост е сръбски мост. Моста на Цар Душан също е сръбски мост. Да, пък Охрид, пък ние ще кажем, че е български. Дали ми ćemo reći da je Ohrid naš bugarski. Šta će radime? Šta ćemo raditi onda? Дайте първо да изгоним турците, па после по-братски ще се разберем кое на кого е. Да, ние това сме го правили през началото на 20 век. Ово сме вече радили на почетку 20 века. После не се разбрахме. Първо сме отерали турке, а после nismo се погодили. Да. Проблема с вас е, че в този момент династия добили немци. Вие получихте династията си от немците, с Habsburgите. Исторически той говори за междусъюзническата, да. Кои са окренули български народ против Сърба. Които обърнаха българския народ срещу сърбите. По същия начин и румънците имаха кралска породица, немци, гърците също. Да, да. А ние имахме сръбско семейство за кралска династия. Те си имаха сръбска династия. Политиците бяха такива срещу нас. Ние вярваме, че българите са на страната на православието, такива каквито сме и ние. Няма сега да делиме нищо. Nećemo sad ništa da delimo, mislim da je vrlo rano. Имам един личен въпрос към тебе. Имам едно лично питanje. Защо си с брада? Какво означава брадата? Šta znači tvoja brada? Zašto imaš bradu? Приличаш на Ботев, така между другото. Ličiš na našeg heroja, istoričkog poeta Botev.